Здравейте. Здравейте. Добре дошли. Добре заварили. Чуваме да свършим. На нашето работно място. Да. Да. Добре заварили, как казват. Здравейте на всички. Току-що регистрирахме нашата листа за общински съветници, кандидатите за кметове на общини и кандидата за кмет на община Русе за предстоящите местни избори. Кандидат за кмет на община Русе и водач на листата за съветници ще бъда аз. В следващите няколко седмици ще бъдем с хората и се надявам на успешна кампания, за да продължим започнатите неща в предходните години. Така че това е към момента. Листата за нея, да кажете няколко думи? Листата ни е интересна, цветна. Ще видите, има и гражданска квота, много голяма. Ние сме коалиция от 5 организации. В някои от тях има други организации, общо са 12 живи организации, с които сме говорили. И хората, които са в листата, всеки един от тях е много мотивиран. Скоро ще можете да видите имената на 51 души. Пълна листа имаме от съветници. Имаме кандидати също за кметове на кметства. Имаме в 5 населени места, освен община Русе. Поне до пето място да кажете кои са или който ги знае. Разбира се, че се знаем листата. На първо място. На първо място аз съм водач на листата, след мен е академик Белоев, след него в листата е общинския съветник Биляна Иванова, на четвърто място е представител на нашите партньори от левицата Валерий Иванов, на пето място е един от нашите младежи Асен Ласонин. И нататък продължаваме с други представители на политическите сили, но и много граждани, които ще видите в листата, представители на различни насоки, различни организации в нашия град. В коя политическа сила, господин Милко, виждате най-големия си конкурент или опонент? Вие ще си изберете думата. Аз не съм се вгледал в опоненти и в конкуренти. Като кмет 4 години на град Русе, винаги съм бил обединител на политическите сили. Вперил съм поглед напред, имам изключителна енергия и желание да продължа нещата, които работим. Аз съм написал програма, по която да работя, така че за мен дори кампанията е един месец, който, как да кажа, не трябва да ме отделя от работата, но трябва да я проведем. Наистина Руси се нуждае от активни действия и мисля да продължа в тази насока. Не гледам в опонентите. Вие като действащ кмет до момента имате най-добри впечатления от необходимостта за читав кметски екип. Ще има ли реконструкция евентуално? В всеки мандат администрацията встъпва в нов мандат, нова организация. Екипа на кмета винаги е актуализира. Винаги се актуализира предвид общинския съвет и предвид програмата за управление. Зависимост от това, аз смятам, че зависи от това какви групи има в общинския съвет, кои политики ще бъде прият от общинския съвет за важни и зависимост от целите, които си поставяме, хората са просто средство за постигане на целите, които си поставяме, включително и кмета. В дарения момент, мисля, че това също ще определи и хората. Най-важното е какви хора ще са в общинския съвет, около какви неща за Русе ще се обединят. Аз ще се опитам да ги обединя около целите ни за града. Миналия мандат успяхте да се преборите, ми се струва правилната дума, да няма партийни пристрастия в заместниците ви. Сега очаквате ли да успеете по същия начин да се случи? Не ми се е налагало да се боря и към настоящия момент мисля, че това се приема в обществото, да се търси професионализма. Не е важно един човек дали е член или не е член на някаква обществена организация, партия или издружение, неправителствена организация. Какви са действията му? Важни са качествата според мен и това ме е водило. Опитал съм се да събера личности, които съм счел към него момент, че са били полезни за града. В всеки следващ исторически момента, организациите, които са събрани около този кмет и около управлението, аз пак казвам, ще направя всичко възможно. И в кампанията ми, вие видяхте 4 години, нали, с не ви обещам, просто да има спокойствие от наша страна, липса на партизанщина, политически ежби, заклеймяване на опоненти, преследване. Моите цели са да покажа целите, които съм поставил пред Русе и собствените способности на личността.
Ако хората считат, че трябва да продължим към тези цели с този кмет, те ще си направят избор. Господин Милков, вяло върви кампанията по регистрация на партиите. Голяма част от тях поставиха за последния момент. По-спокойно ли се чувствате? В смисъл такъв, че ние като че ли наблюдаваме решен матч? Аз наистина ви казвам, и не заради това, че сте застанали с камери около мене, до последния момент, до преди минути, съм мислил по въпроси, които се поставят за решаване пред общината. Има множество важни въпроси, много ежедневни такива. От днес, от момента на регистрацията, аз съм фактически в отпуска, така че гледах това да свърша. Ние сме един много силен отбор. Ще видите и в листата и съответно, аз мисля повече за хората, които са около мен, с които трябва да проведа тази кампания. Наистина ви казвам, че не съм гледал, не съм прочел все още хората, които са в листите на колегите, ще ги разгледам. Със сигурност това са други важни, силни хора на нашия град. Чест прави на всеки, който е решил да отдели от времето си да се занимава с обществена работа. Това ми е коментарът.